Довиждане. Не! Да изхвърлим буклука. Симба! Ще умреш! Брадър, help me! Няма! Няма, бе! То се спаси! Геврек мръсен! Ако Симба се беше спасил. Каде, Муфаса. Няма значение. Е, ако се беше спасил. Което ние много мразим в състезанията. Пристанище. Ще кажа трансфорт. Но как ти иде? Така, добре дошъл в това пристанище. Мога ли да карам кораба? Не знам. Може би това ще бъде финала. Сега ще видим. Това отскача ли? Не. Сигурно си е обикновен паркур. Браво, Василе. А, така, падай сега. Искаш да скъсам въжето? Искаш да скъсам въжето? Тия въжета май се късат. Чакай. Гледай къв си нахален. И ти! Опала! Айде! Пусни ме! Не ме държи за дропчето. Държахте за лакът, но както иде. Сейф, така, чакай сега. Абе, там имаше къщичка! Може да има някакъв истерек в тази къща. Айде да се върнем. Аз се връщам. Е, чао. Чакай ме тогава. Спри! Ако ме заре! Дадиш заре. А, има още една кука, майната. Е, да бе, то има. Сляп ли си? Да. Така. Знаеш какво? Чакай, не се пускай на куката. Стой. Искам да влезеш в контейнера, като дойдеш. Къде контейнер видя? Ето ти контейнер. Сега ще го отворя специално за тебе. А, добре. Чакай. Аре, де. Стой. Закарай го на адекватно място. Аз опитам да направя. Така. Хайде, че пристигам. Ето де. Епично си го сложил мега далеч. Не съм го, ето. Влез в контейнера. Оп, така. Чакай, де, трябваше да те... Стой, влез. Къде те знам кой искаш. Без контейнера. Ох, нека се знаеш, ще ме хвърлиш във водата, нали? Не, имам изненада за тебе. Оп. Аре, затвори се, бе! Така, кратунчо. Аре, бе! Буквално виждам как ме хвърляш във водата, Василе, за какво говориш? Това е лъжа! Не! Върни се! Това да стане. Върни се в контейнера! Не! Ето ти дам този контейнер да се хвърлиш в него. Не, ние трябва да чупим стъклото с контейнера. Така. Нека дърни. Оп. Аре, бе, как едва го бутна? Ай, хвърлихте с контейнера. Вау! Така, сега той докато се разпалне, аз ще направя тази паркур част. Оле, тия какви са меки въжета! Така да вери ги. Оле, хвана се май. А! Еба ти читера. Оле, сгъзахме верига! Не! Ей, дебелак мръсен! Добре, може би наистина беше, защото съм пуст, ама... Ай. Какво? Не, изчезнам. То се скъса тотално едната верига. Качи се горе. Добре, не трябва и двамата едновременно. Оле, давай, не, давай, скачай просто. Чакай да се засиля, мръдни се. Е, просто скочи и се засили, бе, тюфлек. Сега няма да направиш нищо. Добре. Мале, не знаеш как да се засилваш. Чакай, ето засилвам се в момента. Браво, скъсай двете! Браво, Василе! Не, жива е. Не е жива. Бе, пич, какво очакваше да стане? Ще заобикаляме отстрани майната. Да. What the fuck? Чакай, не прави сейф! Стой! Браво, направи сейф. Мими, ни го съжалявам, какво те направя? Чай, че ми звъни някой талибанин. Ние просто сме прекрасни играчи. Изобщо не бъгваме игрите. Така. Няма стой. Да те вдигна обаче. Да, аз ще се хвана сам, не бой се. Ако не си объркам ръцете, разбира се, де. Чакай, стой. Аре ме, ръка шибана! Така. Леле, че ми стана жал за теб. Не бе, стой, аз си... Оп. Айде, лашкай се малко по-бързо. Люш. Ага. Айде, горе съм. Леко ме, не би бил отзад. Това го врътва. Врътвай го. Пускаш верига. Да не аз късаме и тая. А, трябва да свалим това. Стой!
Трябва да ме качиш! Ето автоматично те качва. Да. Чакай ще ти... Не бе, тапанар ли си? Опа. Дай, врътвай. Стой! Дръж така, не бе, не бе, не, стой! Ето бе, сега ти е достатъчно. Просто си хвърли, давай. Пускай се! Готово. Така сваляме този кашон, сега трябва и от другата страна свалиме кашоните. Давай, тури кашона да те врътвам. Абе, прости си бе! Ето, тука го служи кашона. Не видях, че е по-високо бе, не ми се карай! Пах ти лошия! Бутни кашонката малко на тебе. Айде, че ще бутна тебе. Давай. Пусна ли се верига? Да, хванах я, давай. Вдигни. И сега скачам. Ай, горе съм. Браво. Така. Мале, това е много тежко, бе. Слагай първо голямата кутия, после ще сложи малкия картош. Да, най-добре така. Опи, ще ми го подадеш. Чай да го обиколим. Така. Готово. Дай, залепи го за стената, за да е по... Ей, така. Подай го сега този кашон. Този е лекичък. Пускай. Айде. Само, че много лошо го хванах за ръба. Добре си е хванат. Не бе! Ох, хей! Не, няма да си ти, ако не ми скъсаш нервичките. Дай! А така, пусни сега. Пусни бе! Направо се качвам по този начин, бе. Бе, прегръщаш. Стой сега. Добре. Хвани се за мене, хвани се за мене, хвани се за мене. Давай. Даре де? Оп, готово. Мина сам. Тук трябва да ги събаряме. Как това подобие на кран? Да ти го бутай. О, да. Тук има бутон. Нещо мърда горе. Стой, трябва да... С бутона трябва да вземем някакво нещо. Стой. Тията трябва да сложим върху копчето, ясно, разбрах. Ей, сега ще я дам. Прекараме на първо на назад, назад. Ей, тази кутия да свалим. Така. Това е доста лесно. Хвърля я долу. Чакай, че много лошо я хванах. Айде де. Е, айде де, готово. Айде. Ама трябва да преместиш първо това. Премести си първо долу. Не мога да се кача аз. Можеш, можеш, ама трябва да си го преместиш. Първо, и това тука трябва да преместиш. Нали знаеш, че трябва да се кача бе бута? Да. Тук има още една кутия, за какво е тя? Я, къде? Ей, тук, ама дай да ня свалям, бе май. Отвърли ми я. Що? Да мога да се кача по-лесно. Няма значи. Бе, можеш? Добре, мъкни, разбрах. Вземи кутията за всеки случай. Тя май няма да влезе от тука. А, вземи я, вземи я. Май ще ни трябва. Не знам, този бутон какво прави? Нищо, а този... брат, един сантиметър не мога да мине. Ми тъп. Дали не е трябвало тази да е долу, а другата да е... А, не, ние някак да качим. Не. Ламарини. Правим сега, ламарините трябва да ги използваме за стълби, ясно. Не мога ги дигна. Леко бе, къде ми седна? Искаш ли... какво? Кутията е за тука ни трябва! За да се качим на това! Аха! Само че ние сме. Кутията не минава. Да, ние ще го катерим явно. Кутията ни трябва също май за да щупим. Не, това тука ни трябва. Има, за много неща ни трябва. Чакай малко, тук има някакво табло, дет не си отворил. Не се отваря. Бе, как да отворя факаното нещо? Чакай бе, спокойно, спокойно, не се притеснявай. Не се отварят вратите, човек не влиза. Да бе, знам, спокойно. Така, ето ти буренцето. Яба! Къде си? Горе! Това е тежко! Ма как се качи там? Аз съм Спайдърмен! По чит начин, нали бе, мизерник? Стой сега. Нали не читвахме, какво стана?
Питър Паркър си чупих врата. Помощ. Ох. Давай, давай, ето ти го! Въй, аз се оттрепах направо. Ела да го засилим по това. Хвани. Айде, стой. Насам. Не мога да се разбере с тебе, чу. Знам, виждам. И ти не мога да се разбереш. Чакай да го пусна, да го изправи го. Опетка. Айде. Засилката. И трошим. Раз, два, три. Маре, то спря почти. Готови сме. Отиваме към кораба. Добре, това ниво ми харесва. Аз съм капитан. Сега внимай с тия вериги, че не е за дебели. Оп. От веригата трябва. Айде първо ти път на дамите. Не, не ме хваща. Ей, не съм тя, да, дамата да ме хващаш така. Пича си слой ръката върху врата ми. Тук направи 360. Време е за засилка. Така. Едно! Три часа по-късно. Две! Качай! Браво. Това не се хвана. Стой! Стой! Стоп! Да не направи сейф. Ще те отрепя. Ще те хвана. Добре. Тук съм. Леле, колко си некадърен. Това, гледай сега как ще скоча много по-добре от тебе. Аз скочи перфектно. Давай, видях, ще скочи перфектно. Ти ме накара да избързам. Не. Ето така се прави. Направо. Тука долу. Панар! Какво на... Пусти ме, за да ти хванат тиквата! Казах ти нещо. Въй, че си... Ама горе имаше стълба. Е, нека си има стълба. А, бутонища. Бутонища. Да, бутонища. Има кутийка. Чакай, отивам да взема кутийката. Ще чакаш следващата. Аз сега ще падна като скоча, нали? А не, не падна, лад. Той, трябва да вземем топката, май. Не, трябва да вземем кашона. А не, това са такива кукички. Да, и... Що се за куката? Не бе, не трябва, то си има път. Куките са, за да прекарам кашона. Добре, ама аз ще видя къде трябва да се прекара кашона. Е, там на бутоните, не ги ли видя? Ох, ти си сляп. Убих се. Куката ме разкъса на две. Ама се? Оу. Нищо. А, имах магла и сега се махна маглата. И аз имам магла. Ако искаш да се махне, просто умри. Не, не искам да умирам. Аз ще го мина от първия път. А всъщност аз вече умрях май един път. Да, даже два пъти. Ебе, поправиш се. Какво правят тия бутони? Натискат се. А, това се вдига! Мама мия! Ще шупим сградата! Добре, хайде да товарим. Мислиш, а, трябва да се качиме там горе, бе. Нищо не трябва да товарим. Идвай. А чакай, бе, виж има стъкло, което няма причина да е тук без да ни трябва за нещо. О, да, да си щупиш главата с него. Остави стъклото. Чакай. Напротив. Ето там виждам къде трябва да го сложа стъклото на червеното. Не виждаш ли? Там трябва да влезем ние, маугли. Но после трябва да сложим стъклото. Пребих се. Да, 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 ние сме тук майстори. Никаква причина да го има това сран. Показа. Не! Няма. Монстре. Каши. Че ми откъснеш врата. Е, ще направя услуга на обществото. А, така ли? А, защо ще ни бусне в стената това? Леле, мале. Абе, трябваше да вземе и кутията. Чакай, се опита. Чакай. Той се хвана всъщност. Добре, приятел му го товарене. И чакай, сега ще я взема, стой. Ох. Спри! Да пръскаш. Издухах си му съд. Знам. Но нямаш как да не го кажа. Мале, Василе, какво се бавиш, бе? Чакай, ми, тежко е. Знаеш, кое друго е тежко? Ти. Така. Чакай, бе, ламя гадна. Няма да те чакам. Ще скъсаме въжето! И ще ти щупя главата! А не се къса. Веригите се късаха. Ей, нищо не пречи това да се скъса. Монстъра ръка да ми ще се откъсне! Едно се държа! На малкото пръще съм се хванал. Спокойно. И сега, ако не мога да го кача, сега ще го бъгнем в стената. Няма, няма, то ще ни дигне автоматично. Мале, пребихте от бой. Пусни, вдигни го ся. Чакай, ето помагам ти. Дай! Идиот!
Айде наново. Спокойно, Сашо. Гледай го пато! Нарочно го пуснах. Защото иначе щях да падна с него. Много добра идея. Мале, покемон! Айде, да се беше заколил с... това стъкло. Добре опит. Добре, оставам ти кутията, ти да се мъчиш, аз се кача на първия. Аха! Аз съм първия. Е, не съжалявам. Не, аз съм... Съжаляваш какво? Айде, ти си на първия. Аз ще отида да... Също с нея съм бол се качил там. Аз го изтървах. Да се беше хванал. Ох, майко! Еми, не мога да виждам от кутията. Аз се надявам ръката сама да се хване. Ма по-напред. Абе, капитун! Абе, чакай! Стой, стой! Стой на втора линия! Стой на втора линия, ако изтърва първа линия. Не, разкарай се! Монстре! Ти се хвана отгоре, това няма да ти пречи въобще на кутията. Аз не се хващам за кутията, за куката. Добре, хванах се. Не, изобщо не! Го направи са! Аз съм го направил! Ти го направи, да, ти падна. Мале, хващай се и върви по дяволите! Ама ти се хвана! И падна после. Аз нищо не направих. Чакам където са добрите играчи, Василия. Mm-hmm. 3 часа по-късно. Така, браво, хванах се. Браво, ти спомни боба, така че да... Браво. А, това е нещо друго. Имам сила ся. За прасета нямам сила. Абе, ние се отдалечаваме от... големия, обаче. Въпреки че натам ще отидем, дема. Така, пускам. Ай. Точно. Ей, черкезин такъв. Разкарай ми се от главата. Бутонче, пуза мене. Изпревари ме. Наго. И сега какво направи? Нищо. А, ето там се спуска нещо. Ама... ето тук се спуска нещо, значи виж, виж, измисли го. Трябва тя... А трябва да сложим палето, бе! Стой! Палето? Палетите трябва да ги сложим, за да мога да се качим. Да, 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 да. А, може ли да го... Не бе, чакай, това трябва да го боцам като шницел, гледай, пусти бе! Се, ама дай отстрани, мръдни се! Не отстрани! Абе, отстрани бе, е ти как ги нашмугай! Е, това правя! Не ми, аз се опитвам това да направя, ти ги дърпаш от мен. Чакай. Чакай, аз ще ги дигна от другата страна. Дигняй, не. Давай. Чакай, ще съм фанал земята. Аре, де? Давай. Васе, не може да се нашмугат така. Могат, могат. Трябва по друг начин да ги сложим. Ето, ето. Не става така. Трябва отгоре да ги сложим. Не се шмугват, Василе, от моята страна да видиш, че не става. Добре, добре, айде. Служи го направо отгоре. Чакай, ще те под... Пусни това просто. Не съм го пуснал да виждаш да държа нещо. Ама, стой бе, това ти викам, ще, пусни го. Използвай ме за рампа да я дигнеш по мен. Ето, ето, остави го на земята. Не бе, аз го свалих. Бе, трябва да го качиш върху това, бе. Ама той е на земята, бе. Айде, бутай го са. Абе, чакай бе, ще влезе, ще влезе. Стой! Вляво бе! Бе, как ще влезе бе, ти ще влезеш? Ще влезе, гледай са. Сигурен ли си, че ще влезе? Да, сигурен съм. Ама... Айде, ще питам, да ти помогна. Хвани, хвани, е така! Оп! Давай, влиза, влиза! Е, бам се шмугна точно на... А не, ама, чакай, ти си го вдигнал, ти си го вдигнал! Аре де! При мене влиза! Какво правиш? Е, сапа при мен е влиза, а при тебе не мога влез, защото е то твърд... А, а! Ох, майко, как го влиза! О, влез! Нямам Бра. Думи, без коментар. Ти цъкай бутона. Какво прави това? Чакай, качай бе! Се. Качай се, бе! А, ние обаче трябва да го нагодим, де е точно. Чакай, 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 чакай. Чакай, бе, чакай. Разминава чакай. Се, разминава ще се. Ще ти кажа кога, ще ти кажа кога. Ти се виждаш, така че, давай сега, перфектно. И сега като слезе, скачаш на него. Добре. Докато са наравно скочи, за да мога да стигнеш на време. Е, ето де. Докато са наравно двете палети, скочи, за да можеш да стигнеш на време до другата. Да бе, спокойно! Ти мене ли ще учиш? Абсолютно аз да. Да, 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 нещо се объркал. Ай, излизай. Откъде ме хвана за... Ей! За бедрото, ще аха. Те хвала... За другото бедро ме хвана! Айде да за дългото! За дългото бедре. Да! Оп! Не, сега да вече не се хвана за другото бедро. Ама какво правим тук? Не знам, нещо ме горе правим. Оп! Кар! Така. А монстър е, това трябва да го... Трябва да го караме двамата. Не! Чакай!
Абе, един я да завива. Първо трябва да ме таковаш, първо трябва да ме предвижиш. Стой! Виж! Мръдни ме натам, след спеша. После мотокара. А, исках мотокарко. После какво ще го караме мотокара, предвижи ме натам. Трябва да взема още едно такова. Дървено. Откъде те предвижа? Надясно. На твое ляво. А, с тя червените ли бе? Да. Дърпай натам. Аз те сваля това дървеното и с... трябва да го надерем на мотокара. Готово. Така. Ей, топ майстори сме. Чай да дърпам мотокара назад. Ела сега да му го вкараме и трябва да ме вдигнеш. Ще дигна като... Ама завис мотокара. Ето, заповядай, имаш място сега. Ама аз или искаш че... напред? Напред имаме повече място, давай напред ще го дърпна. Не мога да фана ръчката. Чакай, ето. Добре, нашмугал го перфект. Не съм го нашмугал перфект. Добре, давай да ти помогна. Хвани оттам. Малко трудно влиза, ама плювни малко да... Важното е, че влиза. А, чакай, трябва да вдигаш мога... май пръчките. А, ето бе. Не бе, ето влиза си. Така на земята е по-лесно. Добре, готово. Ай сега ме вдигай. Абе, чакай да те закарам до там първо. Пали! Свърши горивото. Това не върви, бе. Трябва да го дигна малко, защото ами, да. Се плакши иначе. Ехо. Аре, дигни се, дре! Така... Готово, давай, напред! Чакай да врътне кормилото. А, човек. чакай, направи си го е там! А, надясно, трябва да си го направиш като мощче, защото ти после няма как да се върнеш иначе. Виждаш ли пътеката? Ага, видях. Аз това ще се опитам да го... Мале, прибих се. Така, лекичка по лекичка ще се движи. Давай, че почти си изхлузи. А, няма да вземеш завоя. Назад. Да, прав си. Ох, курвос, колко е... Абе, не мога да си кача с гръб към това. Аре, бе! Айде, върти вуанус. А, така, стоп. Пълен десен? Не, пълен напред. Чакай, не мога да го завърта както си мислиш, че мога. Виждам. Това е надясно леко. Виж, мътни като доближа ще го завъртя. Завърти леко. Айде бе! Ляво! Не мога да го завъртя, бе, над бак и умре ляв лан. Бум. Така, еми... Още! Далеч си от истината. Ако изправя, бе! Дайте ми вода, дайте ми нещо отрова, не мога да те гледам! Стоп! Мале, ти спря на... Далеч спря! Отивай оттам направо. Ето така, сега го дигам още. Това е максимума на тигърнето. Айди, идвай! Добре, сега би трябвало да можем да го направим. Леко, че ще го изслужиш. Добре, направи го, айде. А, брат, мога герой, защото се спъва на всяко едно място възможно. Уоу! Браво, бе! А, тук има много мъгла. И това какво е? Няма нищо. Това да мреш веднъж и няма да има мъгла повече. Това е тежест. Сега трябва да правим баланс. Айде, везните! Накъде първо обаче? Я погледни. Нямам си представа. Мисля, че отляво. Първо отляво. Да, защото вратата отясно би трябвало. Аха, ето, то се появи път. Стана. Оп. Има още една тежест между другото. Ръката ми се заклещи! Дай ми другата тежест, трябва да я сложим тук. Така ли? А не, тук е за... Знаеш какво? Тук мисля, че мога да ползвам стъклото. Трябва да не го щупа обаче. Не. Дай тежестта. Мога, виж. Дай тежестта, бе. Тежест. За какво са ни го сложили това стъкло? Цей иначе, бе. Ще го щупиш. Няма да го щупя. Е, добре, аз тежестта ще си оставя. Ето бе, човек, ама тя ще ни трябва за да балансираме везните по някое време. Няма. Абе, ще трябва, бе, за какво иначе има везни? Готово. Ти ще го щупиш. Не, аз съм професионален стъклар. Добре. Качи се там! Качи се горе! Там. Горе съм! Айде, движате. Бе, Василе... Ама чакай, бе, типо...
Абе, той върху има... везните просто. Той има чит път, да! Те, мале, те колко са зле... Тук има дупчица. Чакай. Идвам, идвам. Чакай, че някой ми писа. Оп. То това също си бил пътя. Така, айде. И на лодката сме! Чакай, бе, отбяха фъка. Идвам. Трябва да завъртим мачетата на другата страна. Да, за да... То това върти ли си изобщо? Не, не виждаш ли? Бавно, но славно. Аре де? Пани го отново. Е, аз го не, държа. Така нищо не правиш. А тя не може да го държиш, трябва да го фащаш нон-стоп, тук въртиш. Това не е направено много адекватно. Той изобщо не е направено адекватно, бих казал, ама... Това максимума ли е? Оба, чакай, това, защо тръгна насам, бе? Срамник. Чакай. What? Ето, въртя го, въртя го, въртя го, въртя го, въртя го. Това е максимума. Абе, брат, то се върти отгоре, бе. Ама... Проблема е как ще се качим върху него. Завъртях ти го почти до края. Да, тука ще трябва малко повече скил. Оф. Чакай, чакай, чакай. Гери какво? Гери как ще направя? Ти трябва да ме въртиш. Давай. И можеш сам да се въртиш оттам, нали знаеш? А, също да. И чакай да скача аз тогава. Стой. Е, не, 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 не. Ще се върнеш. И че ти е бавно ще се. Айде. То се връща. Защо се хвърли, бе? Да ме телепорт няма то. Не, не направи сейфти. Е, да направи ли? Не. Давай. Давай, че отдолу те чака акула. Ти май няма да стигнеш. Няма да стигнеш. Далеч си. Чакай, гледаш ли сега позиционалния мост? Мале! Добре! Добре! Васа, без махате под стълбите! Къде си? Под стълбите паднах! Къде си, олигофрен такъв? Не те виждам. Ами, под водата съм малко. Да, съм убил се. Паднах дупката под стълбите, човек. Ти си психопат. Пак паднах там! А, не, няма, няма да се занимавам с теб. Ами, не мога се хванам тук помощ! Чао. Василе, помогни ми, не мога мина. Няма! Не мога ходиш направо! Бах ти спънат я си. Няма да ме хванеш, нависок съм. Абе, няма да ми го пуснеш. Ти си много просто, пусни се, тук трябва да те вдигна с това, бе. Ама аз сам се вдигнах, той е с тежест, така. Оп. Балалайка да гадна. Сега тия дъски трябва да ги... Разкараме и пак по същия начин, май трябва да го завъртим, не знам. What? Май по-скоро трябва да ги пренесем тия дъски. Ей, сега ще разбера. Така. Отивам напред. Добре, горе съм. Аз съм на големия кораб, Титаник! Тук е изхода! Трябва да отворим това нещо, ама как? Е въпросът. Але, че си нахален. Тотално ме заеба назад. Ами ти се лигавиш. Аз се лигавя. Йес. Моля. Тук е изхода да си да. Та знам. Проблема е, че... Не знам как да го отворя. Ето тук трябва това паркур, ето това, ни... това го пускаш. Трябва да се кача. Какво става с това като го развивам? Спри! А, пускам го. Добре. Ай, ти ще го минаваш това. Отиваш за кутийката. А това какво мести? Това мести друго. А чакай. Значи кутийката. Това ния. Аха, това... Слез. То е съвсем отделно. То е направено така, че и сам да може да си го минеш. Май. Не, сам няма да можеш да го минеш, май. Васе! Стой. Аз се кача сега. Аз се кача. Ти го вдигни. Ти се качи, не, но аз отивам на второто. Дай, не, дигай. Не, аз говорих със съвсем различно нещо. Дигай то с контейнер. Мале, мисля, че в GTA 6 точно е такива неща ще има. Той и в петицата го има всъщност. Оп, добре, горе съм. Сега.
Нямам представа. Чакай малко. Ще се върна. Стой. Вдигни. Имаме проблем обаче. What? Как паднах? Ръцете ми отказаха. Монстра, не се самоубивай. Помощ. Чакай, излизам от тук. Помощ. Ето ме. What the fuck? Така не работи физиката. Напротив, така работи. Да, ако си желе. Може да бъда смачкан. Моя, постави ме, де! Опитвам се да се кача ти това, че ми нямаш. Гледай го на прайса. А вдигни ме пак, вдигни ме пак. Казах ти, че един бутон имаше да натисна, който изпуснах. А ти шо не го натисна? Защото го видях твърде късно. Това е, тук има бутон. Така, какво стана? Отвори си изхода! Готови Айде. Сме! Изчакай ме! Идвам! Отиваме при акулите. Така, дай за ръчичка. Гей го, как се хвърли! Даже и не видях финиша! Ще те репортна! Попал ми гледа ачивмента сам. Да. Еми хора, до тук ще приключваме с това ниво. То беше оригинално от създателите на играта, затова беше и толкова добро. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още на Human Fall Flat, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.